Дами и господа, ето заставам хубава за скриншот. Можеш и да не дам 37 лева за тая крокодилска маска, можеш да си дойде както обикновено. И се превърна в лакмус за културната ни самоидентификация и начина, по който обществото калибрира напрежението между ритуалната памет и естетиката на съвременния синкретизъм. Ма вие карате много готино колело, спрете се така, върнете ни внимание. Моля ви! Еми реално не е готино, всъщност излъках. Иначе сега, що се касае... що се отнася, да не използваме русизми. Когато американците си вържат мартенички, тогава ние ще празнуваме Хелуин. Точно така. А защо не съм чебурашка? Да. Първо, той е малко глупав, не го харесвам. Като какво ще се маскира? Гоше, какъв ще бъдеш? Гост? Дух. Дух. Ама той на английски ми отговори. Не си помагате много на патриотичният аргумент, да ви кажа. Да, бях пионерче, защото в крайна сметка, дали, това е страшно. Хелуин, социализма, да. Символен топос, в който глобализираният карнавал на идентичностите среща реставрирания патос на националното. Криси, понеже обаче аз гледам да балансирам и твърде много завихме в про-Хелуин риториката. Да. Пуст бегут, неуклюжи. Аз мисля, за чебурашка песента, че ще изпееш, а не за крокодила. Нали ти казах, че не го харесвам този? Сега казваме новини и ти го правиш. Добре. Новини.